нещо обезпокоително, бих казал, излезе в медийното пространство, именно, че Полша иска да приеме американски ядрени оръжия. Това заявява министъра на отбраната на Полша Павло Залевски. Украина ще се предаде след две седмици без западни оръжия. Това твърди Жозеп Борел. Разбира се, това не е новина само по себе си и не е нещо, което звучи скандално, но това, което е интересното в случая е, че идва от представител на Запада, на Европейския съюз по-конкретно, и именно това прави това изявление по-интересно. Това, което той казва, е, че съществуването на Украина зависи от нас. Знам как да сложа край на войната в Украина. Това може да стане за няколко седмици. Просто спрете доставките. Искаме ли войната да свърши така? Не искам и се надявам, че мнозина в Европа не го искат. Разбира се, това изказване е продиктувано от факта, че наскоро в САЩ се гласува подкрепата за Украина, която беше одобрена, но въпреки това виждаме едно забавяне в това направление. Не пристигат в Украина това, което Зеленски и неговото обкръжение се надяват. Освен това, освен че не пристигат, видяхме и някои атаки по военни складове и въобще ситуацията се задълбочава по отношение на това, че Украина продължава да изпитва проблем с въобще с боеприпасите, машините и въобще всичко, от което те имат нужда. В рамките на няколко дни станахме свидетели на две атаки, или е по-коректно да се каже една атака и един саботаж. Атаката бе над военен склад в Одеса, където той горя доста време, имаше доста материали в Телеграм по въпроса. А въпросният саботаж се случи в Германия, в сърцето на Европа, и тук ще ви прочета и кратък материал, който вървеше из руските Телеграм групи и канали. Днес съвсем случайно се запали военен склад, по-точно военен завод в Германия, който произвеждаше ракети за системата за противовъздушна отбрана IRIS-T. Пожарникари и спасители помолиха местните жители да не излизат навън, тъй като производството на ракети използва много-много вредни елементи, които отделят токсичен дим при изгаряне. И в крайна сметка е поставен въпросът, че ако продължават тези опити за доставки към Зеленски, ще продължат и тези атаки по складовете, и единственият начин да се предотврати тази финансова загуба е да се спрат доставките към Украина. Ще видим какво ще се случи. Друг интересен факт. Дейвид Камерън излезе с изявление, че партньорството между Великобритания и Украина ще продължи още 100 години. Това, разбира се, може да го сведем до сферата на популизма. Да не говорим, че съвсем скоро на 21 май изтича и мандата на Зеленски, и тепърва ще видим колко от страните по света въобще ще го обявят за легитимен, тъй като е ясно от една страна, че НАТО и Европейския съюз ще застанат на негова страна и ще продължават да го обявяват за легитимен лидер на Украина, но Русия, както може би се досещате, сами казаха, че ще спрат да гледат на него като легитимен държавен глава, след като изтече неговия мандат. Ще бъде интересно да видим позицията на останалите държави от БРИКС. Естествено, най-интересно ще бъде какво ще кажат от страна на Китай. Така че предстои да видим как ще се развива ситуацията по това направление. Сега някои интересни новини за държавите около Украина и в частност Полша. Нещо обезпокоително, бих казал, излезе в медийното пространство, именно, че Полша иска да приеме американски ядрени оръжия. Това заявява министъра на отбраната на Полша Павло Залевски. Ето и останалата част от съобщението. Това може да стане чрез кандидатстване за участие в програмата за споделяне на ядрени ресурси. В него вече участват Белгия, Италия и Германия. Полша също декларира готовност.
Това, което допълнително казва Залевски е: това е програма на НАТО, но решението и пълния контрол върху използването на ядрени оръжия, които ще бъдат поставени в Полша, например, ще бъдат взети от американците. Именно това е изключително притеснителното в случая и не е ясно до какво може да доведе това, разбира се. Тук вече е спорно и може да влезем в хипотези защо Полша желая да стигне до такъв ход. От една страна може да приемем, че разбира се отново препрочитат така наречената руска опасност, която се лансира, както знаете, от началото на войната. От друга страна отново хипотетично можем да говорим и за някакъв вид корупция, защото това е ход, който е наистина съдържа в себе си големи ресурси, намесени са адски много пари, както сами може да си представите. На всичкото отгоре определя и бъдещето на Полша като страна, като геополитическа перспектива, която тя да има пред себе си. И въобще много, много е сложно. Сигурен съм, че има елити в Полша, които ще се обявят против това нещо. Към момента не мога да ви дам пример, тъй като все още не съм попаднал на такава информация, но е наистина притеснително. Това ще отвори въпроса за въобще за Германия, за нейния статут в Европа. И както знаете, там вече усилено в Германия се говори за връщане на казармата. Така че Европа се милитаризира все повече по един или друг начин. Естествено, основанието тук е Украина, но както знаете, Европа продължава да зависи от Съединените щати по отношение на Русия и най-най-притеснителното нещо, което може да се случи е тази Европа, разбира се, с всички тези обновления в армиите си, в машините, с които се презарежда, е тя да бъде обърната в един момент срещу Русия. Дали ще бъде по отношение на Украина или по някакъв друг претекст вече, това е друга тема. Тук знам, че излиза и контра въпроса и въобще е контра тезата по-конкретно, че САЩ търси изнасяне от Европа тотално. Оправдава се тази геополитика с идването на Тръмп на власт, което е много възможно, но предстои да разберем. Иначе поддържа се напрежението в балтийските страни по отношение на конфликта в Украина, по отношение на Русия, като преди дни стана ясно, че ще цитирам дословно новината: мъж донесъл червени и бели карамфили на място на събарянето на паметник на съветските войници в Латвия е изправен пред 6 години затвор. Това, честно казано, го възприемам доста крайно дори за нашите стандарти, защото знаете, че и в България се води яростна антируска пропаганда, така че наистина доста крайно. По-интересното е, че в началото, когато е задържан мъжа, се образува дело за административни нарушения, но по-късно ги преквалифицират в наказателни, като по-конкретно за оправдаване на геноцида и военни престъпления, забележете. Така че ситуацията наистина е доста тежка. Тук съм отделил едно изказване на заместник ръководителя на главното разузнаване на Украина Скибицки, който налива масло в огъня, като казва, че руснаците ще превземат балтийските държави за 7 дни. Времето за реакция на НАТО е 10 дни, т.е. той непряко казва, че НАТО дори не може да противодейства, ако Русия реши да влезе в балтийските държави. Разбира се, тук не става ясен предтекста на това изказване. Предполагам, че просто се разчита на тезата за необяснимата за Запада руска агресия, както се лансира въобще цялата идея с Украина. Това, с което искам да завърша, е, че във Франция в момента такът протести срещу Макрон. Не видях, честно казано, да има някакво по-сериозно отразяване в нашите медии. Прави впечатление, че въпросните протести имат социалистически или комунистически характер, както искате го интерпретирайте. Определено това, което прави Макрон, все повече снема доверието от него и увеличава тези на Люпен. Тук отново може да се влезе в хипотези, че това нещо може да бъде
подклаждано от опозицията на Макрон, но самото му държание, самите му опити да изземе, така да кажем, лидерската позиция на Шолц в Европейския съюз, му донесоха само негативи и не е необяснимо, че има подобни настроения във Франция. Както знаете, освен че са водили войни и битки помежду си Франция и Германия, в чисто исторически план те са имали доста допирни точки, казвам го в положителен смисъл. Сами знаете, през вековете, тук се връща и малко назад, как Русия гледа, когато гледа към Запада, гледа основно към Франция като някакъв положителен модел, така че е много много трудно да с лека ръка да се отхвърля дадена позиция относно това дали тя е абсолютно антируска или не, или пък антифренска от страна на Русия. Както знаете, в, особено в така наречените големи държави, държави с влияние, елитите не са подчинени на една или друга идеология и е много така интересно да се наблюдават процесите в въпросните държави, тъй като там противоречията, както виждате, рано или късно излизат и се изразяват и се отстояват, разбира се. Противоречия, свързани естествено с конкретната позиция на дадена организация. Ако видеото ви е харесало, може да се абонирате за канала, може да подкрепите канала допълнително чрез Patreon, PayPal или други начини, всички начини са сложени в линк в описанието и коментарите под това видео. Благодаря ви, че ме изслушахте и до следващия път.